6 невидими закона управляват живота ти всеки ден, а последният обяснява защо понякога губиш точно онова, за което се вкопчваш най-силно. Всичко във Вселената се подчинява на фини, но абсолютни закони. Те действат независимо дали ги познаваме, вярваме в тях или се опитваме да ги игнорираме, точно както гравитацията задържа телата ни на Земята. Когато започнем да осъзнаваме тези закони, животът спира да бъде поредица от хаотични събития и се превръща в осъзнат процес на сътворение. Ето основните универсални закони, които управляват вътрешния ни свят и реалността около нас. Номер 1. Законът за вибрацията и резонанса. Всичко във Вселената се движи, всичко вибрира, нищо не е в покой. На фундаментално ниво материята, мислите и емоциите са енергия с определена честота. Как работи? Ние привличаме не това, което искаме с думи, а това, което сме като енергийна честота. Когато изпитваме страх, вина или съмнение, вибрираме на ниска честота и привличаме ситуации със същия заряд. Когато култивираме вътрешен мир, благодарност и увереност, полето ни се променя и в живота ни започват да се появяват съответстващи хора и възможности. Номер 2. Законът за отражението. Огледалото. Външният свят е огледало на нашия вътрешен свят. Хората и ситуациите, които ни дразнят, нараняват или предизвикват силни емоции у нас, са нашите най-добри учители. Как работи? Това, което критикуваме или отхвърляме в другите, често е неосъзната част от самите нас, наша сянка. В същото време, дълбоката ни лична трансформация незабавно променя начина, по който околните се отнасят към нас, защото сменяме филтъра, през който гледаме на света. Номер 3. Законът за причината и следствието. Карма. Всяко действие има свое противодействие. Няма случайности, има само последствия. Този закон ни връща към пълната лична отговорност. Нищо в живота ни не се случва на нас, а поради нас, нашите предишни избори, мисли и постъпки. Как работи? Ако посеем семена на неискреност, контрол или страх, ще жънем съответните плодове. Когато осъзнаем този закон, спираме ролята на жертва. Въпросът вече не е защо точно на мен, а какъв избор доведе до тази ситуация и какво е следващото ми правилно действие. Номер 4. Законът за поляритета. Дуалността. Всичко има своите противоположности. Противоположностите са идентични по природа, но различни по степен. Светът на материята е изграден от полюси. Ден и нощ, светлина и тъмнина, радост и тъга, страх и любов. Как работи? Един проблем не може да съществува без своето решение, тъй като те са две страни на една и съща монета. Когато преминаваме през тежък период, законът за поляритета ни напомня, че дълбочината на болката е мярка за капацитета ни да изпитаме съответната радост от другата страна. Номер 5. Законът за ритъма и цикличността. Всичко тече, навън и навътре. Всичко има своите приливи и отливи. Люлеенето на махалото се проявява във всичко. Животът се движи на вълни. Природата има 4 сезона и никой от тях не е вечен. Как работи? След период на интензивно израстване и външна активност, винаги идва момент на затишие, оттегляне и вътрешна работа. Зимата на душата. Проблемите идват тогава, когато се опитваме на сила да задържим лятото или се борим с неизбежния зимен период на умора и преосмисляне. Номер 6. Законът за изобилието и ненавързването. Истинското изобилие идва тогава, когато спрем да се борим и да изискваме от реалността. Този закон е пряко свързан с източването на енергия. Когато се вцепеним в едно нещо – очакване, човек или резултат, от позицията на дефицит и страх да не го загубим, ние блокираме неговия естествен поток. Как работи? Когато инвестираме енергия без очакване за принудителна разплата, когато пуснем контрола и се доверим на процеса, пространството се отваря. Енергията започва да тече свободно, защото е освободена от напрежението на страха.
Когато престанем да воюваме с тези закони и се научим да плуваме по тяхното течение, животът престава да бъде борба за оцеляване и се превръща в дълбок, осъзнат танц на вътрешна свобода.